Разочарован от бездействието на столичната община и район Красно село, в края на месец февруари будният гражданин Цанко Донков решава да създаде група в социална мрежа в интернет, в която заинтересованите граждани да споделят мнение как да бъде подобрена инфраструктурата в района. Благодарение на тази група в моя район Красно село се подобриха изключително доста неща, като започнем от осветление и стигнем до тротуарната инфраструктура, която е в изключително плачевно състояние не само в моя район, не само в град София, а и по принцип навсякъде в страната. Председателят на структурата на НФСБ в район Красно село Владимир Христов подкрепя активната гражданска позиция на Цанко Донков. Искам да дам за пример как силата на гражданите, инициативността на гражданите, даже надскочиха незаинтересоваността и некомпетентността на бившия кмет Христо Апостолов, който, ако си спомняте в предишния репортаж, който бяхме отразили благодарение на телевизия СКАТ за градинка на улица 20 април, която беше в безобразно състояние и продължава от време на време да е така, но под мой контрол все пак има доста голямо подобрение. Та искам да кажа, че всъщност гражданите и волята на гражданите е много по-силна от незаинтересоваността и некомпетентността на хора, които изобщо не би трябвало да са на места като в лицето на миналия кмет. В началото на месец юни Цанко Донков организира подписка за ремонтиране на тротуара в столичния район. Аз отидох директно в столична община. Там я входирах и ето вече нещата са на лице. Будните и решителни жители на район Красно село са категорични, че за да бъде осъществена промяната е необходимо гражданите да се обединяват и да отстояват интересите си.